Добро утро, сэр. Доброе утро, Зазо. Явявам се за утренния рапорт. Дай да чуем. Пак маймуни войстат краткогледък и жираф. Дълго помни слонът, не прави пред него гав. Плячката си крокодилът грабва от брега. Загледа се и към мен, но спря го, не благодаря. В съмнение се впуска всеки опитен лешуят. Дали ще смогнат всички да се върнат от обяд? С новинарски доклад започва с утрин денят. Всеки ред, всяко грух преразказвам по слух. Репортерствам с нюх. Какво правиш, сини? Нападам. Гледай как го прави майсторът. О, стремица вкусна, бикът знам. Сниши се много ниско, долу тук. Да, добре, снишавам се долу, така. И нито звук. Оранж е моден в ставните среди. Бавничко пълзи напред и после... С новинарски доклад започва сутрин денят. Всеки реп, всяко груп. Какво представляет?